Здравейте на всички! Това е 40 минути надежда. Аз съм Станислава Люкок, натуропат и консултант по репродуктивно здраве. Със собствена история на трудна репродукция родих и двете си момченца на 40 плюс годишна възраст, едното на 40, другото на 45. И това се случи след като имах няколко неуспешни опита, вътрешноматочни осеменявания, едно неуспешно инвитро, и след като конвенционалната медицина ме отписа, аз с много промени на основни житейски навици, и в последствие, като се записах да уча натуропатия и да откривам колко още човек може да направи, си заченах естествено и си имам две здрави, прекрасни момченца. Много се радвам, че днеска на гости ще ми е една жена, която познавам от много години, която е била лъч, светлина и надежда за мене през времето на моето пътешествие към двете ми деца. И се надявам сега да внесе лъч надежда и за вас. Сега ще я поканя в студиото. Елена Ангелова. Само да я добавя. Здрасти, Ели! Здрасти! Ели е юмейхо и ароматерапевт. Метода Юмейхо, още известен като сайонджи масаж, нали така, предлага знания, събирани от изтока повече от 4000-5000 години. Това е профилактика, която чрез базовите си техники се стреми да премахне причините за здравословните проблеми, а не симптомите. Може да се каже, че е цялостна философия за постигане на пълен баланс и хармония на човека със себе си. Ти ще разкажеш пък за ароматерапията какво е. Обаче първо искам да ти кажа, че много ти се радвам, че се съгласи да ми приемеш поканата. Много благодаря. Ти добре ли ме чуваш? Продължаваш ли да ме чуваш добре или ти накъсва? Идеално. Добре, надявам се, че всички ще ни чуват добре. Искам да те питам да ни кажеш малко повече за себе си и с това, с което се занимаваш. И като ни кажеш с какво се занимаваш, малко да ни вметнеш какво е юмейхо и какво е ароматерапия. Аз със себе си какво да разкажа? На 48 години съм, с две деца, прекрасни момчета, с огромна разлика. 14 години разлика има между двете ми дечица. Занимавам се с тази юмейхотерапия прекрасно от 23 години, като терапията я преоткрих в един много тежък момент за нас, когато трябваше да вземе решение за едно лечение на голямото ми момченце и отказахме пътя на медицината. Много бързо преоткрихме този метод, който напълно възстанови, махне причината, както ти каза, че юмейхотерапията маха причината за здравословните проблеми. И така до ден днешен, 25 годишен младеж, мъж вече, здрав, прав, благодарение на тази юмейхотерапия. От 12-13 години се занимавам и с ароматерапия. Това е общо взето. Как се появи интереса към ароматерапията? Защото аз те познавам от толкова време, когато тогава предимно се занимаваше с юмейхо. Кажи ми как намерихте ти ароматерапията? Ароматерапията влезе в живота ми в един много интересен момент. Тогава в един период работих с една жена, която идваше при мен за лечение и изключително ме впечатли как изглежда кожата и въобще как тя беше почти на 40 години, но имаше кожа на 20 годишна девойка. Много бях впечатлена и попитах, как поддържаш това лице и каква е тая козметика. И тя каза, никаква. Аз използвам само растителни етерични масла, нищо друго. И толкова бях впечатлена, започнах да се интересувам и така изкарах курса.
по ароматерапия и до ден днешен, всъщност в живота ми и при мен вече не присъства от тогава до ден днешен никаква друга козметика, единствено маслата. Така навлезе ароматерапията. Добре, кажи ни, ти каза, имаш две момченца с много голяма разлика. На колко роди второто момченце и трудно ли се получи то? Какъв беше пътят ти до него? На 38 години го родих второто ми момченце, казва се Георги. Ами не беше много лесно. Когато Александър големият стана на 3 годинки, много голямо желание вече, решихме, нали, че е време за второ дете. Но месец след месец не се получаваше и естествено започваш да ходиш на прегледи, на консултации, изследвания, месеци минаха. Но всъщност тогава за мен това беше огромен стрес. А пък аз винаги така съм устроена, че имам много силно отношение към природата и към природния начин на живот. И въобще вярвам в това, че човешкият организъм може да се самовъзстановява. Когато намериш причината за проблема, много лесно може да се справиш. И решихме, че ще оставим нещата да се случат от само себе си. Спрях с всякакви прегледи и изследвания, защото те ми предлагаха стимулиране, хормони, което абсолютно отказах. Но месец след години минаваха. Тогава считахме на младостта си, нали? Все пак съм била на 25-6 години, но в един момент, когато времето започва вече да напредва, си казваш, явно само така да разчитаме на младостта си и на нещата от само себе си да се случат, не е достатъчно. И променихме много в начина си на живот. Променихме режим на хранене, променихме спорт, движение. Аз започнах много активно да се занимавам с йога и медитация, което смятам, че там беше много сериозно провокиране вече в моя организъм. И започнахме с хомеопатия да се лекуваме. И в един момент има една тази жена, с която се запознахме, когато учех ароматерапия, която ми беше много впечатлила. С нея имаме много силна връзка покрай нейното зачеване и моето, защото и тя 10 години чакаше детенце. И всъщност то се случи толкова неочаквано. Вече аз бях почти на 38 години, че не можех да повярвам. В първия момент имах чувство, че не съм аз. Това не ми се случва на мен. Ти толкова време чакаш и в един момент и то аз как се усъмних, че нещо, дали, че евентуално съм бременна, защото започнаха много емоции. Ту се смееш, ту плачеш, много чувствителна, да знае малкото нещо. Да. И си казах, аз принципно съм си чувствителна и много емоционална, но чак пък толкова, нали, вече някак не беше естествено. И реших да си направя тест за бременност. И изведнъж 2 чертички, просто не можех да повярвам. Толкова бях... стоя и гледам и си казвам, не, тук очевидно има някаква грешка. Казвали са ми, че може да си бременна и теста да не покаже, но пък ако покаже 2 чертички, значи няма съмнение. Минаха няколко часа, аз започвам пак да се съмнявам. Казвам, дали пък този тест нещо може пък да не читав. Отивам, взимам още един тест. И така в следващите 2-3 дни непрекъснато се тествах, защото 13 години, 14, нали, човек се надява в един момент. То се случи в момент, в който въобще не съм мислила за бременност. Не съм. Пък и ние принципно не се бяхме фокусирали, нали, с съпруга ми върху тази тема, да е фикс идея и да е на всяка цена. Все пак имахме едно детенце и така по-спокойно гледах на нещата. Но минаха 2-3 дни, тестовете се си показваха 2 чертички. Явно ти продължаваш да си правиш тестове? 2-3-4 дни. Защото не вярваш. Не можех, аз толкова развълнувана, даже бях като в шок. Нали си казвам, Боже, това, дали, какво правим сега? 14 години са минали
организмът ти изцяло вече е забравил какво значи да си бременна, но много бързо се свиква, и знаеш, с тази мисъл. И така, в последствие се роди едно прекрасно момченце, Георги, което голяма радост. Аз си спомням, че Джулиан, второто ми момче, се беше родил вече на няколко месеца и аз го гледах и се щипа и си викам, мой ли е? Не мога да повярвам, ти толкова като си го чакал и си го мечтал и си се трудил за него и си виках, той си беше роден и аз се щипа и викам, не мога повярвам, че е мой. Добре, мислиш ли, че трябваше да извървиш този път до Георги? Дали, що се роди точно тогава, когато се роди? Дали научи някакви уроци на това пътешествие? Задължително. Децата, ти знаеш, че са ни учители цял живот. Не само докато са бебенца и докато подрастват. Те са ни учители през целия живот. Но Георги ми е изключително голям учител, тъй като вече аз бях в доста осъзната възраст. Нали? Когато си млад на 23 години, дори уроците, не се замисляш върху много неща, много детайли. Да, някак по-над нещата си. Но Георги ми е много голям учител и много съм благодарна, между другото, че родих на тази възраст. Много осъзната бременност. Всеки един миг бях на върха на щастието си. Не, че не съм се радвала и с големия, но тогава си млад, нали? Какво бременна си в крайна сметка, нали? Много жени са бременни, но първо е много чакано и второ много осъзнат. Всяко едно нещо, всеки един миг беше много осъзнат. На много детайли съм се радвала, така като малко дете. И той се роди в един етап, в който вече малко се бяха канализирали моя ритъм на живот. Защото ти ме познаваш много преди това и знаеш, че работих по 13, по 14 часа, което беше много изхабяващо и не, че не е бил подходящ момента, но този момент, в който той се роди, наистина беше много добър за мен и съм страшно благодарна. Освен това, успях в този период да бъда много всеотдайна от гледна точка на внимание, защото съвестта малко ме гризе спрямо баткото. Той малко така си израсна по-самостоятелен, но той си беше по-самостоятелно дете. Но Георги беше много взискателен от гледна точка на внимание. Ти знаеш, две деца имаш, двете са много различни. Едното е по-самостоятелно, другото е по-взискателно, по-търпеливо. Георги много изискваше. Много страхлив, много притеснен и вниманието ни беше... Той всъщност сам, когато не спи. Тогава не бяхме абсолютно ангажирани с отдаденост и много съм благодарна, че в този период родих. Много осъзнато откликнах на всичките му емоции, които е много важно, за да може да стане един стабилен човек. Иначе, както казват бабите, то няма неотгледано дете. Да, няма, но много е важно как го отглеждаш едно дете, за да стане така, наистина уверен човек. И аз това си мисля, че е големия плюс и затова не бих родила по никое друго време, ако можех да връщам времето назад, защото точно с този къл искам да съм майка. Да, точно така. Важно нещо ме научи Георги. За мен това, което беше невъзможно преди да го рода, е да казвам не. Когато се роди детето, второто, толкова бързо ме научи да казвам не, да си нареда приоритетите, че голяма вратичка се отвори в тази посока, за да мога да се съхранявам. Аз бях за всичко, но не и за себе си. Но Георги ме научи. Като го гледах, колко всеотдайно се изисква вниманието. Няма значение дали ти имаш някаква много супер спешна работа. Той си плаче и си иска своето. И ти зарязваш. Няма как да му кажеш, спри сега да плачеш, защото има много работа, нали? Няма как да спре. Много е важно, даже преди да станем майки, докато се подготвяме, дори за първи или за втори път да станем майки, е важно това време
отдадеме необходимото на себе си, Да. вместо да работиме по 13-14 часа, както е било при теб. Така, Работиш ли с жени, мъже, двойки с репродуктивни проблеми и как масажа, който практикуваш, може да помогне, когато имаме инфертилитет или имаме трудно зачеване? Работя предимно с жени, но знаеш ли кое е най-интересното? Предимно жените, когато търсят моята помощ, те не идват конкретно, защото имат проблем с зачеването. Принципно имат проблем в физическото тяло като дискомфорт. И много често аз дори не зная, че те имат точно такъв проблем. В процес на работа и на разговори се оказва, че освен този проблем физически, някаква болка, се оказва, че имат и такъв проблем. Но това уникалното въздействие на йомехотерапия, тя е холистична. Масажираш мускулите, пренареждаш ставичките, същевременно се оказва цялостно въздействие върху тялото и по този начин се провокира и половата система, защото йомехотерапията оказва изключително лечебно въздействие не само на половата система, но цялостна, сърдечно-съдова, храносмилателна. Въобще абсолютно всички системи в тялото се засягат и се балансират и се самолекува тялото, тъй като много важно нещо е в йомехотерапията, търси се баланса в тялото. Когато има дисбаланс, т.е. получава се едно разместване, ти знаеш в таза, много са причините, да не изпаднат много голями подробности, получава се разместване в тазобедрените ставички и оттам нататък започва изкривяване на цялото тяло, гръбначния стълб, раменете, хълбука. На практика сякаш изглежда единия крак по-къс от другия, защото се е получило разместване. И вече от този дисбаланс започва да страда цялото ни тяло. Вътрешните органи, има притискане, застой на лимфния поток, на циркулирането на лимфа, което е изключително важно за органите, за да функционират максимално добре. Те не трябва да задържат токсини и трябва да си получават максимално своето оросяване. И когато работиме върху тялото, на пръв поглед масажираме мускулите, а всъщност лекуваме цялото тяло. Защото когато се подобри лимфния поток, той извлича със себе си всичкия отпаден продукт, който се е причинил поради тези схващания и слабо движение на кръвообращението. Възстановяваме се. Да. Искам да кажа конкретно за този етап в живота на жените специално. Много конкретно е влиянието върху половата система и специално яйчниците, защото се нормализира цикъла, балансират се хормоните и оттам всъщност се получават много често жените забременяват въобще без да полагат някакви огромни усилия. Точно това щях да те питам. Имаш ли истории с щастлив край? С родени бебенци? Имам истории. В началото бях много впечатлена и мога да разкажа за всъщност първата ми история, която човек най-много преживява първите успехи, които му се случват. В етап, в който аз също се радвах на всяко едно чудо, което се случваше след лечението с тази терапия. Една жена, която се опитваше да забремене от 10 години. Ние се запознахме с нея. Тя беше на 38-39, когато се запознахме. Бяха преминали през доктор Емилова курс на лечение, на гладолечението, което е с плодове и чай. Бяха свалили доста килограми, двамата с съпруга имаха наднормално тегло. Бяха преминали през курса на Норбеков, всичките нива, играеха непрекъснато гимнастика. Тоест, тя беше доста подготвена, когато стигна до мен, но причината, поради която тя дойде, не защото
търсеше помощ, за да забременее, а защото имаше проблем с тазобедрената става. Много силни болки, куцаше буквално от болката и това беше причината, поради която тя ме потърси. Впоследствие се оказа, че има проблем с забременяването, когато се опознаеш. Те, жените, много не говорят принципно на тая тема, защото тя е много чувствителна и болезнена. Но когато се опознаеме и те започват да споделят. Интересното беше след 1 година и тя като мен изведнъж е бременна. 1 година работихме с терапията, освен всичките неща, които си правеше тя. И след 10 години тя забременя. Толкова беше щастлива, толкова аз бях щастлива, сякаш аз бях бременна. Преживявах буквално всеки един месец, защото ние продължавахме да се виждаме и правихме масажа, нали, вече малко по друга форма, но непрекъснато се виждахме и аз преживявах всеки един детайл от нейната бременност. Всички дрежки, които си купуваше, мънички, имах чувство, че аз съм си ги купил за моето дете. И върха на тази емоция беше в момента, в който тя си купи люлката за бебето. Когато видях тази люлка и си казах, моето бебе трябва да спи в тая люлка. Когато го видя, ще ми го дадеш ли? Много страхотна люлка. И тя казва, разбира се, ще ти я пазя. И интересното беше в момента, в който тя беше в нейното момиченце на 2-3 месеца, аз забременях. Толкова се бях вляла в тая енергия на бременната жена, на жената, която дали е родила вече с тия емоции. То си влезе тая енергия. Да, така, това е един от много щастливите ми мигове и един от първите ми такива моменти, в които сме работили за това, но искам да кажа, че когато вече жена се сподели, че има такъв проблем, отделя се малко по-специално внимание, масаж на абдоминалната област, нали, на коремчето, нанасят се масла конкретни и така става по-бърз процеса, защото в един такъв по-труден момент всяко бутонче, което натискаш, всяко ключе да отвориш заключена врата е в огромна полза. И аз не мога да твърдя, че точно моята терапия е отворила всичко, но със сигурност много е допринесла. Няма нищо случайно, да. Да. Аз не мисля, че е случайно. По повод на енергията, дето казваш, не случайно им казвам на всичките жени, с които работя, представяйте си го това бъдещо бебе, как го гушкате. Ако имате приятелка с бебе, хванете едно истинско бебе, гушете го, за да влезете в тази енергия, да изпитате, то е заразно. Добре, сега ми кажи за етеричните масла. Как намират приложимост при фертилитета? Предполагам, че за балансиране на хормони, за регулиране на менструален цикъл, със сигурност за овладяване на стрес имат приложимост. Предполагам за черен дроб, което е много важно за фертилитет, защото ако черният дроб, който чисти остатъчните хормони, не ни работи ефикасно, трудно ще постигнем хормонален баланс. Кажи ми как се работи с етеричните масла в тия посоки. Етеричните масла, те са още един природен метод за стимулиране на зачеването. В интерес на истината има малко по-ограничени проучвания и конкретно за влиянието на етеричните масла за този труден момент. Но могат много да помогнат индиректно. Огромна помощ, която сега, след като разкажа, ще ви стане ясно защо могат много да помогнат. На първо място, маслата помагат за справяне с стреса. Изключително важен момент. Много често, и ти си го чувала, казват, нали, на жената, всичко ти е наред, просто се успокой. И, нали, ще се случи. Ама то не е толкова лесно просто така да се успокои човек. Нали? Когато живееш под огромно напрежение, пък и когато очакваш да се случи една дълго очаквана бременност, ти самата си под стрес малко или много. И маслата могат да помогнат да се преодолее този
това напрежение, това безпокойство, помага ти да се отпуснеш, да спиш по-добре, да се чувстваш по-уверена, да се почувстваш по-светла, по-лека, по-възвишена. И най-простия начин. Избираш си един много приятен аромат, да речем роза или лавандула или жасмин. Обикновено цветните есенции, които са с по-висока вибрация, защото етеричните масла, освен един уникално приятен и лечебен ефект има аромата и съдържанието им, те притежават жизнена енергия. Това е огромната разлика от козметиката, нали, която се произвежда синтетичната. Те притежават жизнена енергия, притежават вибрация. Розата, например, има вибрация, с която трепти 320 МГц. И уникална е. Достатъчно ти е да вземеш малко масълце любимо, роза ли ще бъде, какъвто и да е любим аромат от цветните есенции. Подишай 5 минути, няма начин да не се успокоиш. Тъй като аромата, най-лесният достъп на аромата на етеричните масла е чрез обонянието. И тъй като той по нервен път, най-накратко по нервен път се придава и се усвоява от мозъка, се възприема, лимбичната система се активира, няма как да не се успокои човек, когато почувства удоволствието от един хубав аромат. 5-10 минутки е достатъчно да го подишаш. Не можеш да се съпротивляваш към удоволствието. И това нещо, като се прави днес, утре, други ден, когато си лягаш, си дифузираш в дифузера някакъв приятен аромат, през нощта се наспиваш спокойно, тялото е отпуснато. Ето това е повлияване на стреса, нали, който принципно е много трудно човек да го направи от само себе си. Пусни се ми, няма как. И аз искам да се отпусна много пъти, но трябва ми помощ. Аромата е най-лесният път. Даже не е нужно да си правиш някакви по-специални масажи. Отвори шишенцето, подуши, помириши си го известно време и настъпва спокойствието моментално. Другият така индиректен начин, който помагат маслата, много ценен, увеличава либидото. Има масла, които действат като афродизиаци. Точно щях да те питам как може да се повлияе, например, на спермограмата и на мъжкия фактор. Да. Ето, явно има такива масла. Увеличаваме либидото. Обаче за спермограмата, ще мъкна само накратко, има и масла, които могат и да й повлияят. Когато имаме спермограма с по-оскъден брой сперматозоиди, уникалното масло роза. Розата, между другото, в акушерството и в гинекологията е присъствала още преди векове. И розата увеличава броя на сперматозоидите. А пък тамяна, другият велик аромат за мен и уникално етерично масло, то може да подобри скоростта, с която се движат подвижността. Може много да подобри тамяна. Как да не съм ги научила тия неща аз до сега? Да, и това нещо може да се прилага чрез едни приятни масажи в областта на кръста, коремчето, по този начин да се усвои маслото, нали, и да се дифузира. Може да окаже наистина много, много добро. Има ли масла за засилване на кръвообращението? Има много масла за засилване на кръвообращението, но ако искаш само да довърша индиректното действие, защото е много важно. Значи, освен, че справяме се с стреса, могат да ни помогнат да подобриме настроението си за любов, нали, действат като афродизиаци определени масла, могат да въздействат като антиоксиданти. Никак не е малко. Знаеш, че много е важно, нали, всяка една подробност в този момент за човешкото, за жената, тялото и да бъде чисто, да няма възпаление, тъй като свободните радикали, които присъстват в тялото ни, когато са повече, могат да са причинители на различни възпаления. И етеричните масла са тези, които могат да помогнат доста добре да се изчистят тези нали, свободни радикали, за да няма възпаления. Като само да вметна,
По принцип детоксикацията, и ти съветваш твоите жени, със сигурност трябва да бъде начин на живот. Тя не може да бъде ден, два, три или една седмица и след това да живееме, нали, безобразен смисъл. Трябва да се внимава какво дишаме, какво ядем, какво пием, как се движим. Много неща са важни. Каква козметика слагаме върху тялото си. И тогава вече, като използваме и етеричните масла, и детоксикацията е много ефективна. Като масла, така, поред на номерата ще ги кажа в подробности след мъничко. Искам да кажа също индиректния начин е регулират и хормоните. Маслата могат да регулират хормоните и регулират и менструалния цикъл. Като, разбира се, активират жлезите. Да секретират много важните ни естрогени, прогестерон, нали, при мъжете тестостерона. Така че те са огромно въздействие, могат да окажат. Трябва да се използват разумно, много внимателно. Етеричните масла не са безопасни. Това не трябва да забравяме да го кажем, защото колкото могат да бъдат чудодейни, могат и да бъдат опасни. Ако не се използват в правилната концентрация, правилно съчетаване в една рецептичка, и тук трябва да се внимава. Когато се предприеме такова нещо, е хубаво малко да се образоваме или да си потърси съвет. Естествено, човек. Да не пробваме сами, ако да експериментираме. Точно така. Да. Не са безобидни. Не са безобидни. Някои масла са много мощни, много активни. Има масла, които трябва да се употребяват за по-кратко време, защото след това могат да станат токсични. Така че с голямо внимание. Маслата, които стимулират женските и мъжките хормони, са така, при жените естрогена. Може да бъде, ако искаш, мога да спомена няколко масла, които могат да стимулират. Да, кажи ни конкретно за естроген, например, или за прогестерон. Значи естрогена, той дали има конкретно отношение към озряването на яйцеклетката и много е важен. Едни много сладки масла, нероли, индрише, бял ръбнец, фенела, тамяна. Това са все аромати, които могат изключително да помогнат да се стимулира производството на естрогена. Но ако имаме нужда от регулиране на хормона, вече използваме салвия, пачули. Зависи, нали, в какви стойности и какво искаме да промениме. При прогестерона, за да го стимулираме, производството на прогестерон вече, когато имаме бременност, нали, говорях за бременността, ембриогенезата, тогава в помощ влизат лавандулата и немската лайка. Изключително аромат, изключителни са двата, доста безопасни масла, пак с много внимателна употреба, но с огромна мощ могат да помогнат. При мъжете стимулирането на тестостерона с малко по-мъжки аромати. Не е случайно. Да. Тук вече са хвойната, кипариса, пачули. Те не са само мъжки, но имат такава мирис, който повече подхожда на мъжете и не е случайно. Но те могат да стимулират производство на тестостерон. Да, лимонена трева също. Сандаловото дърво, един много прекрасен аромат. Като каза, че... Добре, после ще питам, защото каза думичката опасни, ще те питам после. Но кажи ни конкретно, например, масла има ли за оптимизиране функция на черен дроб? Да, има. Сега, ти знаеш, че функцията на черния дроб, много често хората казват, това не е нашата пречиствателна станция. Тя не е само една пречиствателна станция, тя има многобройни функции. И една от функциите, които, нали, нас лично ни касае в този период, е хормоналния баланс. Освен, че той трябва да пречисти организма, температурна регулация, съхраняване, депозира хранителни вещества, витамини, но и много важно
отношение има към хормона на щитовидната жлеза. Неактивният Т4 го превръща в активен Т3. Мгм. И розата е уникалният аромат, който може да оптимизира функцията на черния дроб. На първо място го казвам, защото той е водещия. В ароматерапията много масла могат да помогнат за един проблем, но по принцип има едно от най-добрите масла, нали, най-доброто масло за определен орган. Много други припокриват тази нужда да се помогне, но едно от най-добрите масла е розата. Така че тя е водеща. Тамянът има също много добра роля. Другото много ценно масло в морковеното семе. Етеричното масло от морковено семе стимулира регенерацията на чернодробните клетки. Гераниума разширява чернодробните жлъчни пътища. Друго интересно масло, джинджифила, намалява омазняването на черния дроб. Така че има много масла, които могат да оптимизират тази функция и да ни е в помощ. Много интересно. Има ли такива? Да. Розмарин, например, сега сещам, той засилва потока на жлъчката и намалява излишните плазмени чернодробни ензими. Така че зависи какъв е проблема. Точно ако имаме начин да разберем защо не ни функционира черния дроб достатъчно добре, дали е омазнен, дали имаме нужда от повече секретиране на жлъчка и тогава вече ние акцентираме върху определени масла. Добре, конкретно ти спомена веднъж за щитовидната жлеза, понеже е много важно тя да функционира добре и да имаме даже оптимални стойности на ТСХ между 1 и 2, когато се опитваме да зачеваме и да износим една здрава бременност. Имам така маса жени, които са с хипофункция на щитовидна жлеза, други пък с хиперфункция. Кажи конкретно за щитовидната жлеза, защото и мене ме интересува. Аз знам, че ти си ми направила нещо специално, което умирам да си го слагам. Ти ми каза по 2 пъти на ден, аз си викам, не мога ли повече да си го слагам, защото... добре, си го слагам и повече. 2 пъти е минимума. Но колкото повече, толкова по-добре. Така че повече, добре. Да, няма да си навредиш, тъй като той е направен с разреждане, което да е безопасно. Така че, щом ти доставя удоволствие аромата, значи имаш нужда. Много е важно в ароматерапията водеща е носа. Най-лечебни са ни ароматите, които ни доставят най-голямо удоволствие. То е като слушането на музиката. Най-хубавата музика ни доставя най-голямо удоволствие и тя може да бъде и лечебна. Същото и в ароматерапията. За щитовидната жлеза тамянът е водещото масло, тъй като той е като асансьор в 2 посоки. Той помага и при хиперфункция, помага и при хипофункция. Уникално въздействие. Но много е важно при хипофункция на щитовидната жлеза да се използват масла, които имат стимулиращо въздействие, които трябва да стимулират, да събудят жлезата. И водещите масла тук са лимонена трева, карамфил, босилек, тамяна задължително присъства в бленда, ако трябва да се направи една рецептичка. При хиперфункцията на щитовидната жлеза изключително може да се повлияе с масла, които имат успокояващо и отпускащо действие. Тогава жлезата е пренапрегната и трябва да и се въздейства към да може да се отпусне. Тамяна, лавандулата, сандаловото дърво влизат в тази помощ. Има ли масла, които са опасни за репродукция и трябва да избягваме, докато се опитнем да заченем и докато сме бременни? Тук има няколко въпроса в едно. Добре. Тогава ти отговори, разбий го. Разбивам въпроса. Първо, преди да сме бременни, няма опасно, в смисъл няма противопоказни масла. Процес на забременяване, когато използваме маслата,
И всеки един ароматерапевт съветва пациента си или клиента си така много се съобразяват с процент разреждане на етерично масло. Така че, освен че е ниско разреждането, жената, която не е бременна, не е рискова. И няма никакъв риск. Тоест, няма масла, които да се избягват. Но, когато вече имаме бременност, тук нещата са много внимателни. Има доста масла, които не трябва да се употребяват, по-агресивните масла и в първото 3-месечие на бременността не трябва да се използват никакви масла, защото тогава жената е в доста рисков период. Маслата, които се употребяват в този период, не трябва да надвишават, трябва да са под 1% концентрат на базата, на маслената база, която се разрежда етеричното масло, и трябва да се използват само масла, които са позволени, които не са токсични, най-вече за плода. Като едни от най-рисковите масла могат да бъдат кипарис, тъй като той е съдосиващ, може да бъде абортивен, може да предизвика кипарис, копър, розмарин, риган, босилек, мащерка, маточина. Това са все масла, които са много агресивни, имат химичен състав, който не е позволен по време на бременност, и особено през първите 3 месеца на бременността съветвам да не се използват никакви етерични масла, а само растителни. Но вече след 3-я месец на бременността има прекрасни цветни аромати, които могат да се използват. Лавандулата е моя любим аромат и нероли. Даже в комбинация това е една рецептичка, която в маслена смес от това масло, базата сусамовата, изключително подходяща за предпазване от стрин. Тази комбинация на лавандулата и неролите. Да. И почти всички цитрусови аромати могат да се използват много спокойно по време на бременността. Няма никакъв проблем. Разбира се, пак акцентирам върху концентрацията на маслата. Кои масла, не знам дали се чувстваш комфортно да споделиш, има ли food grade, се казва на английски, чак сега да видя как се казва на български, масла, които могат да се пият. Тоест да са от такъв клас, че да са годни и за приемане през устата. Така. Аз лично мога да кажа за себе си. Това, което аз практикувам от много години, има такива масла, но изключително важно да се използват масла с ясен произход, т.е. органично отгледана суровина. Трябва маслата да бъдат органични биомасла, които да нямат пестициди, тъй като етеричното масло, молекулата на маслото е с много маничък размер. И може, той преминава, не може, в смисъл много лесно преминава кръвната бариера, а някои масла преминават и кръвомозъчната бариера. Така че чистите масла с ясен произход, органично отгледани култури, много е важно. И тук вече човек се ориентира с години марки, които си имат изградена така позиция в ароматерапията и производството на масла. Аз лично, когато препоръчвам на мои близки, аз самата пия етерични масла, да речем тамян, пия ежедневно. Тамяна, смело си го капвам под езика, всеки ден по една капка. Защото той чисти на клетъчно ниво тялото. Такава помощ има невероятна. И не само това. Защото маслата разреден предполагам. Чисто го пия. Чисто, да. И неговата помощ е с много неща помага. Да не ги изброявам, защото ще загубим много време. Другото масло, което вече в моята възраст го пия е... разбира се, не се пият нон-стоп маслата, с изключение на тамяна. Роза пия в капсула. Има ни празни капсулки, Veggie Caps, които капваш една капсула от маслото
добавяш растително масло задължително, зехтин или кокос, или слънчогледово масло, каквото предпочиташ, и тогава се изпива капсулката. Често пъти си слагам в чая лимон, в кафето портокал. А защо каза розата за моята възраст? Какво прави розата на твоята възраст? Има върху жената специално има много така нежно отношение, като подобрява и, освен че нали, той е много женствен аромат, но и подобрява много функции при жената, стимулира цервикалната слуз, стимулира функциите на черния дроб, стимулира, въобще като цяло въздейства, пречиства организма, чисти кръвта и затова я използвам много често. Да ми идея, ще искам и роза. Добре. Защото съм на твоята възраст. На моята. Добре. Сега, нали личи, виж какви сме си хубави. Сега ще те питам как може хората да се свържат с тебе, Ели. Много ценна информация и съм сигурна, че Ели може с часове да говори и да даде още много. Но толкова са ни минутките. Кажи ни как може хората да се свържат най-лесно с теб. Най-удобният вариант е с имейла. Добре, ние ще го напишем в коментарите. За да може тъй като не мога по всяко време да вдигам телефон и не ми е удобно, когато хората не получават обратна връзка, така че имейл е най-удобна форма за общуване. При първа възможност аз ще се свържа с тези, които желаят да се свържат с мен, така че няма никакъв проблем. Добре, аз ще го напиша в коментарите, като приключи видеото. Ако искате нещо да я питате, Ели, пак пишете после в коментарите. Тя мисля, че може да се ги чете, нали? Защото съм те тагнала в пост. Ще те тагна и на видеото. Сега, искам последно да ни кажеш. Последни мъдри слова по твоето послание към двойките с репродуктивни проблеми, които ни слушат. Искам да им пожелая така да ги посъветвам. Аз по пътя, по който минах, много важно е човек да вярва с душата си, да повярва, че това нещо ще се случи. Така както вярваме, примерно, че утрешния ден слънцето ще изгрее, нали, че така както си вярваме, без да се замисляме, че дишаме, и сърцето ни бие, както вярвам, че през пролетта цветята разцъфват, трябва да дойде подходящия момент. Ние не се съмняваме в всички тези неща, които ги изброих. Така да вярват и в сбъдването на бременността и на бебенството. С цялата си душа, без съмнение, но търпеливо да се изчакат подходящия момент. Това им пожелавам. Да имат доверие в правилността на случващото се, аз също му казвам. И да пуснат контрола малко. Амин. Много надежда от това послание на Ели и от цялото видео. Благодаря ти, миличка. Много беше полезно. Аз научих много неща. Имах лампи, дето ми светнаха на много моменти. Така че, благодаря ти. Ако искате да се свържете с Ели, ще напиша имейла в коментарите. И приятна вечер на всички да пожелаеме. И не се съмнявайте. Той е като дишането, той е като пролетта. Ще се случи. Трябва да дойде подходящото време. Нашите тела са направени за репродукция и за зачеване, само че, както казваш ти, не вярваме достатъчно, че те си знаят работата. Нашите тела са гениални. Гениални. Добре, приятна вечер на всички. Мерси, Ели, и до нови срещи. До нови срещи. Благодаря за поканата. Чао, чао. Чао.